За да възродим българския дух и традициите, в стремежа си да разровим пепелта и открием живите изкрици, съхранени в народно-историческата памет, ние ще ви представим обичаят парен петел, който се извършва на 31 декември и сутринта на 1 януари. По своята същност и съдържание, ритуалът вплита в себе си езически и християнски елементи, което от своя страна е белег за старинност. Чрез този обред на момите се гадае за кого ще се омъжат, обръщайки се към богинята на любовта и съпружеския живот Лада. На много места това се казва ладуване. При нас е парен петел. Ако водата замръзне в менчето, това е знак, че годината ще бъде здрава и плодородна. След като бъдат извадени всички предмети, ритуала завършва с хоро, пред което се плиска водата от менчето. Хорото провежда най-възрастният мъж на Мегдана, носейки върлината от дрян, на която е прикрепен петела и е украсен с пуканки и разноцветни вълнени конци. Тази върлина от дрян е още една благословия, защото дрянът е здраво дърво, а петелът, като ранобуден и пръв певец на деня, предвещава началото, респективно новата година, здрава, плодородна и добра за всички жители на града. Кукерска група от град Калофер, община Карлово, област Пловдив. Ръководител Мирослав Докторов. Скъпи граждани и гости на Ямбол, вие наблюдавахте кукерска група от град Калофер, община